Възстановителната общност е специално отделение, част от затворническото общежитие от открит тип на затвор Враца. Общността е създадена по проект ЕКОР с финансовата подкрепа на Департамента по наказателно правосъдие към Европейския съюз. Живот във възстановителната общност или в затвора? Отговорът на този въпрос е недвусмислен за всички членове на общността. 28-годишният Мирослав Петров е най-младият сред живеещите в момента във възстановителната общност. Той е от Бойчиновци, година и половина излежал от 3-годишната си присъда. Радвам се, че станах част от този проект. В затвора е ад, казва той. Животът е много по-различен за решетките. Там въобще нямаш допир нито до природа, както е тук, нито... Общо взето, направо си е ад вътре. 23 часа от денонощието си затворен, 1 час имаш право навън и то зад огромни стени. Заедно с Мирослав част от общността е Илян Методиев. 35-годишният мъж е жител на Берковица. Семеен, баща на 18-годишна дъщеря и 16-годишен син. Аз съм един от щастливците, избрано този курс адаптационна среда, защото този курс е много ефектен за мене. Научих се много работи тук. Възстановителната общност е организирана в строга структура. Въпреки че лицата са извън затвора, сами си готвят, перат, а имат възможности да ходят на пазар, правилата са железни. Първият професионален курс, който завършват, е по парково строителство и озеленяване. Изпитът издържат успешно и Илян, и Мирослав. Преди да влезе в затвора, Илян се прехранвал с добив на дърва. Мирослав е работил в строителството. Убедени са, че ползите от наученото до сега е безспорна. Аз не разбирах много работи. Сега разбирам и парково строителство, озеленяването, саденето на цветя, на туи, на абсолютно всичко. И тия документи, къде ще ги вземе сега, са много важни за мен. Брат ми работи 10 години озеленител в София, без документи. Сега с тия документи ще сме много добре. След като минеш през тая школовка, вече мислиш по много по-различен начин. Ползите и предимствата да са част от възстановителната общност са оценени и от другите и членове. Се надявам, че тук ще си излезем с някакво образование и няма да повтарям това, където съм го направил. Аз не разбирах много от растения, от такива работи, къде и не мислех, че това, че ме вълнува. Но при курса, който се провеждаше, да ни изберат, който се записахме, и част от нас да ни развълнува. Надявам се, че това ще ми е много полезно. Във връзка с семейството ми, съпругата ми също много се радва, че съм в такъв курс. И се надявам да ми е от полза това. Ако не е на работа, аз имам дворно място, за мен ще е нужно да си го знам, да си ми е полезно това. Мога да кажа, че много се стараха. Някои от тях им се случваше да отсъстват по независещи от тях обстоятелства, но се стараеха да наваксват. Имахме етап от обучението, който включваше самоподготовка на участниците, след което изнасяне на лекция пред останалите. За радост, всичките се справиха много добре. В началото много се притесняваха някои от тях. Дори имаха така съпротиви да говорят пред останалите, въпреки че се познават добре, че са заедно по 24 часа. Впоследствие се оказаха добри презентатори, печелеха вниманието на аудиторията. Първия знак, че се усвояват знанията. Бяха забелязали недостатъци или пък добри неща в зелените пространства на града, което беше впечатляващо за мен. Наученото прилагат и на практика. Лицата в общността са заели да облагородят пространството пред общността. Събрали са големите камъни от двора. Тази камара ще правим беседка тук и градинка хубава ще си направим. Никой не очаква, че лишените от свобода ще проявят такъв интерес към живота във възстановителната общност. Към придобиването на професионални умения, към арт-терапията, ръководена от доброволката Мария Дреновска. Какво е трябвало да преодолеят в себе си лишените от свобода, за да преоткрият себе си
заниманията по арт-терапия. Процесът беше дълъг. Отначало всичко беше така прието леко с насмешка. Защо сега ще ни занимавате с тези неща, с които се занимават децата в детската градина или в училище? Това не са занимания за възрастни. Обаче в последствие, като така започнахме занятията и въобще часовете, които имахме с тях по арт-терапия, се увлякоха. И им стана изключително интересно. Наистина има хора от тях, които имат заложби, за които предполагам, че не са и подозирали. Започнахме с декупажи да се правят, но всъщност, както в началото те казваха, че нищо не умеят и нищо не могат, се оказа, че те могат изключително много неща, правят къщички за птици, кораби, къщи, даже няколко от тях направиха макети на къщите, в които те живеят. И всъщност се оказа, че те наистина могат много неща, просто не искаха да покажат това, което могат, някакси не се отпускаха да го направят. Не трябваше да стигам до тук, споделя Илян Методиев. Той излежава присъда за нанесена средна телесна повреда, признава, липсват му семейството и дома. Това е моят дом. Как го гледат абсолютно? Няма трева, няма пейки. Това е истинския ми дом. Как го гледате, така е в момента. Децата са ми тук. Горе още не живееме на втория етаж, защото не е направен, не е обзавеждан. Дъщеря ми е голема, тя се обижда от приятели, тя учи в момента 10-ти клас. Не е хубаво баща и да е в затвора, след като тя расте сега между приятели. Много не ми е добре на мене, що знам тя как се чувства. Няма подкрепата от баща си. Най-младият член на общността е осъден за трафик на наркотици. Общо взето всичко е младежка глупост. Запознах се с неподходящи хора и така се случиха нещата, че участвах в една организирана група за трафик на наркотици. В момента съжалявам за това нещо, но то е минало. Над 65 затворници са кандидатствали да станат част от възстановителната общност. Одобрение са получили малцина, за съжаление един е нарушил правилата. По принцип това ни свърза още повече и в приятелски отношения и в... Просто чувстваме се като едно семейство. Сега в семейството очакват с нетърпение курса по компютърна грамотност. В България проектът се реализира от Дружеството за религиозна и обществена подкрепа на лишените от свобода в партньорство с затвор Враца. Специална подкрепа проектът получи от държавно предприятие Фонд Затворно дело, което създаде необходимите условия за живот в общността, очертани от партньорите и философията на ЕКОР. ЕКОР се реализира още от Шихаус, Германия. За съдържанието на този филм единствено Дружеството за религиозна и обществена подкрепа на лишените от свобода ПИЕ в България носи пълна отговорност и той не може по никакъв начин да бъде считан като отразяващ възгледите на Европейската комисия.